тези прекрасни коледни празници, всички толкова дълго време ги очаквахме и какво стана? Прекалихме с храната и с напитките. Разбира се, това е нормално, но все пак трябва да внимаваме за някои неща. Едно от нещата, които най-често забравяме по време на празници, е да пием достатъчно количество вода, а тя е много важна за нашия глас и за тялото ни. Не прекалявайте с виното и с кафето, то изсушава лигавицата. Ако искате да вдигате хубави наздравици, избягвайте и газираните напитки. Те също изсушават лигавицата. Ядките и пуканките не са за предпочитане, избягвайте ги. Предпочитайте цитрусите, съдържат много витамин С. И накъде без киселото зеле? Сезона на киселото зеле, то съдържа много витамин С и е много полезно. Аз предпочитам, разбира се, чай, билков, плодов, какъвто ви харесва. Моят любим чай е билковия чай. И една тайна. Изключително полезните сини сливи. Избирайте ги винаги, когато можете. Не прекалявайте с употребата им, защото действат разхлабващо. Но все пак можете да си направите вкусни бомбони, ако ги смелите заедно с други сушени плодове и да си ги хапнете заедно с децата. Изберете сините сливи и няма да съжалявате. От мен весели празници и до скоро!